Здравейте, аз съм Шарлок Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще гледате едно състезание, след което имаме LTS RPG-та срещу Insurgent-и. Ако искате да гледате следващия епизод на GTA, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, а сега приятно гледане! Я, това е новото возило! Я да го пробваме! Как се лети състои? Ей, майко! Ами, това е все едно модед GTA. А па ти си го направил като крава. Бърза помощ! 112! Айде! Let's go! Оу! Това ще бъде гадно. Добре. Ай, как ме спауна само! Някой как отскочи! Аз ще я хвана точно на косъм. Опа, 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 оп, тука са стил. И крадец е първи. Богич е втори. Кой ме настигна? Така, Богич е тука нещо се ударил. Аз съм втори. Мале, тука сте едно сме в дискотека. Така не знам на къде карам. Не, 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 да му се не види. Оле-ле. Какво стана, бе? Але, ле, ле. Бързо, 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 бързо. Бързо, че изоставаме. Девета позиция. Сега сме насам. Охо! Ще караме върху кораб, найс. Готино състезание. Какво стана, бе? И честито на крадеца. Скоро и аз ще финиширам. Но доста назад. Ай! Ой, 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 ой! Само се не види. Тия вълни. Давай, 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 давай. През тия тук можех да си минавам. А, не, не мога. What? Горе-долу. Голяма, голяма простотия са. И... Оле-ле! Финиш лайн. Аз крадеца и монстъра. Ало! Само не ме стреляй! Ой! Тука обрах крушите! Айде! Убих ли го? Не! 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 Няма да се дам! Е! Оставете ме! Искам да живея! Гадина мръсна! Ах! Не! Няма да ме хванеш!
А, оцели ме! Да ти се не види. Не, аз се махам. Аз се изнасям. Тука, аз съм с някаква маймуна тука. Кой е това? Дидо. Простах, сега ще си отмъстя! Браво, браво, браво! Турбо, ела тука! Не бягай, не бягай, турбо! Ей, това тука, приятел. А, идва от сам. Лут. Ай! Бягай от тука, бе! Ева тука, ева тука. Аз съм сам тука! Бай бай! Защо му оставихте бе? Отбора ми! Не! Шт! Какви са тия приказки? Жив съм бе! А, не! Стани! Помощ! Аз съм палачинка! Ой! Аз идвам за вас! Ах, оцелихте ме и изпаднах! Ах, оцелиха ме! Ей, простак! Пак ли сте бе? Ах! Е, значи бе! Оставете ме да живея, бе! Ей! Не, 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 не! Кола, кола, кола! Мръдни! Ха! Ха! Кво правите, бе? Аз па няма да мина от тука. Опа! Опа! Оп, оп! Помощ, помощ! Ай, преминах! Я да видим на кой ще можем да помогнем в средата. Ааа, качиха се двама! Стреляйте, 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 стреляйте! Добре, браво, разцепихме ги. Супер! Ааа, отсам про, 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 към нас идват! Или кой си тука? Не знам. Много се засилил. Това ми харесва. Ей, не го оцелих. Абе, защо толкова много измряхте, бе? Трима човека, бууу! Дидо, дидо! Дидо! Хи-хи! Оу! Тос не го видях! Ай! Останахме само да си крадеца. Крадец! Давай! За отбора! За душата! Оу, аз изядох една гума в устата току-що! Марш, не! Далеч от мен! Аз съм на много прецакано място тука. Топа се изключил радара. Ей, маймуно! Хой! Опитвам се, опитвам се. А! Да ви се не види. Изчезнете от мен, бе. Далеч! Имам 3 минути. Мале, аз си спотя мишката тука. Турбо!
изчезни, изчезни. Не, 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 тупо си седнах на ръбчето, долу се не види. До тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!